Здравейте на всички! Отправям специални поздравления по случая Великденските празници на всички клиенти, приятели, последователи, на хора, които са използвали нашите услуги и са били част до момента, до тази година от пътя, по който сме помагали, съпровождали. Искам да благодаря на адвокат Мартин Стоянов, искам да благодаря на всички сътрудници, които са били покрай мене, подизпълнители, с които сме работили, строители. Искам да благодаря на нотариусите и най-вече на нотариус Мария Бакърджиева. Специални благодарности. Искам да отправя и преки благодарности към екипа на GrowMore, маркетинговия отдел на Correctimo, без които този процес е невъзможен и бих казал доста труден. На всички желая здраве, приятно посрещане на предстоящи празници и искам да отбележа, че Несебър е на първо място за 2025 година по брой посещения от туристи. На второ място е София, а на трето е Варна. Това са данни от Националния статистически институт. Forbes България излязва със статия, така че това единствено може само да радва. Района се развива, продължаваме напреде. Има интерес от хора от цял свят, от Западна Европа най-вече. Пазара не е спрял, както много хора говорят. Доста активно се движим. Така че радвайте се. Несебър е номер 1 в България за 2025 година. Чао!